Добрый вечер, Ютмен. Утреште бъде предимно слънче во след обяд главно над източните и понеските райони од страната ще има времени увеличения на облачността, но ще е без валежи. Вятърът ще е слаб от север-северо-исток. Дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 24 и 29 градуса. Сутринта над планините ще е слънчево, след обяд ще се заоблачи, но валежи няма да има. Ще духа доумерен вятър от северо-исток. Преди обяд по Черноморието слънцето също ще преобладава. Ще духа доумерен вятър от север. Максималните температури ще са между 22 и 25 градуса. Неделя и до средата на новата седмица ще има разкъсана облачност над много райони до слънчево. Вятърът ще е слаб от северо-исток. Температурите ще се повишат с още градус 2 и максималните в по-голямата част от страната ще са между 25 и 30 градуса. Такова ще е времето. Приятен уикенд от мен. Останете с нас!